суровите времена на Римската империя, могъщият император Клавдий II издал указ, който преобърнал живота на хиляди. Той забранил браковете, вярвайки, че войниците без семейства се сражават по-яростно. Любовта била заглушена, а надеждата почти изгубена. Но един мъж дръзнал да се противопостави на тиранията. Свещеник на име Валентин тайно благославял съюзите на влюбените, шепнейки молитви за тяхното щастие. Той вярвал, че любовта е божествен дар, по-силен от всяка имперска заповед. Всяка тайна сватба била лъч надежда в мрака. Действията му не могли да останат скрити задълго. Валентин бил предаден, арестуван и хвърлен в най-дълбоките тъмници на Рим. Осъден на смърт за неподчинение на императорския указ, неговата присъда била тежка, но духът му останал несломим. Дори зад решетките светлината на любовта не го напуснала. Там той срещнал сляпата дъщеря на своя тъмничар с думи. На утеха и силата на вярата той излекувал нейните очи. В нощта преди екзекуцията си той оставил прощално писмо, подписано с думите, които ще отекнат в вековете: от твоя Валентин. Така, дори след неговата жертва, свети Валентин оставил трайно наследство. Неговият ден, 14 февруари, се превърнал в празник на любовта по целия свят, напомняйки ни, че истинската обич е вечна и не познава граници.